Делчев, защото той е на друго събитие и трябва да го освободим да продължи своята програма. Като говорим за неверност на твърдения, искам да обърна внимание на господина на закона за политическите партии, който казва, че юридически лица не могат да правят дарения в полза на политически партии, само физически лица могат да правят такива дарения. Именно, това е Така че потвърждение на моите думи. нека обърне внимание, да, и все пак да говорим коректно и да имаме представа за законите. Ние в крайна сметка обсъждахме една идея на господин Кадиев, която той явно не е отчел, но идеята беше точно такава. За извън парламентарните политически партии да се дава по-малка сума на глас, отколкото за парламентарните политически партии, които според нас е идея, която дори не следва да бъде обсъждана на базата на сегашния демократичен процес. Преди да ви пожелаем приятна вечер, един въпрос и към тримата ще бъде, ще започнем от вас. Хората със сигурност в този момент се питат, добре, за какво ги харчат тези пари? Това са много милиони. Господин Делчев, за какво България на гражданите харчи всички тези пари от държавната субсидия? Ами аз да ви кажа, в сравнение с парламентарните партии, които взимат 30-40 милиона и Не отгоре на сравнявайте, всички кажете вие за субсидии. какво. Глупост, субсидия е Как сравнително може така да скромна, се говори за но милиони с такава лекота кажете и за какво невярно? ползвате. Ами за предишния 4 годишен период, господин, ако направите проверка, ГЕРБ взеха 80 милиона. Аз казах, че сегашните парламентарни партии ще взимат около 40-50 милиона за 4 години. И Нали? това не е вярно. Нека да не изпадаме в дребни спорове. Нашата субсидия е далеч по-малка, но разбира се, че има за какво да се харчи тази субсидия. Все пак ние непрекъснато пътуваме по страната, имаме структури в почти цяла България. Това са разходи за зали, това са разходи за пътувания. В крайна сметка местните структури също имат нужда от финансиране. А и да не забравяме нещо друго. България на гражданите като партия беше създадена преди една година и за да можем ние да участваме равностойно относително в изборите, които бяха парламентарните май месец, ние изтеглихме кредит от 1 милион лева, който ние трябва да връщаме. В това отношение ние сме абсолютно прозрачни в нашето финансиране и всеки, който иска да провери дали нашата партия по някакъв начин и за какво използва средствата, които получава, може съвсем спокойно да направи това от публичните източници. Благодаря ви за това включване, господин Делчев.